В идейно отношение Black Metal е култ към дяволските сили и злите сили в живота. И след това с Slayer започва да се заражда култа към също към смъртта. Главното идейно течение в Death Metal е това, култа към смъртта. Death Metal стила постоянно се усъвършенства. Да вземем, например, групи като Атеист, като Циник, като последните албуми на Death. Това говори за каркас, да. Това говори за една еволюция в този стил. Музикално отношение. Музикално отношение, да. Това има една тенденция към олекотяването на Death Metal. Каркас е един достатъчен пример за това. Еволюцията на Death Metal като стил почва еволюция в идейно отношение, в смисъл, че почват да се включват повече социални елементи в текстовете и в текстовете на песните на много групи. Пример за това са Sepultura, например, които текстовете са им на социална основа, антирелигиозна основа също, третират и други проблеми, расизъм. Death Metal групите зависи, може би, символиката на обложките, графичните символика, зависи от техните текстове. В Death Metal срещат както християнски, така сатанистки, така и чисто политически и социални символики. Има, разбира се, доста неща, които не си свързват нито с текстовете, нито с това, което иска да каже една група. В Death Metal е това. За Black Metal какво може да кажем, там символиката е една. Сатанизъм в крайната му форма. Death Metal в България като групи Death Metal съществува, но като публика Death Metal, специално българския Death Metal в България няма публика, защото според мен българските Death Metal фенове все още не могат да оценят това, което правят българските групи, все още са прекалено повлияни от западните течения.